Всяко голямо пътуване започва с смела стъпка. В Ксаура Глобал няма отказване. Ние се издигаме, предизвикваме, водим. Успехът е за тези, които никога не спират. Това е Сапфир Моментум и бъдещето започва сега. Ksaura Global ailesi size çok teşekkür ediyorum. Ben tek, siz hepiniz. Aynaya baktı mı hiçbiriniz? Знаете, че не мога да бъда скромен. Ksaura Global е фирмата, която прави най-добрите събития в сектора. Takmıyorum, takmayacağım. Kimsenin yanına bırakmayacağım. В момента салонът е пълен, всички са невероятно мотивирани, енергични, получаваме много добри обучения. Нашите лектори подчертаха обученията, темите. В момента атмосферата е нещо съвсем различно, затова изпитвам голямо удоволствие. Всяка минута минава чудесно, имаме изключителни обучения, имаме гости от много страни, от Монголия, Казахстан, Русия, Узбекистан. Когато погледнете, нашата цел след този лагер е да създадем най-силната компания в историята на сектора и да продължим силно напред, за да направим Ksaura Global най-добрата компания в света. Събитието, както винаги, е достойно за Ksaura Global. Днес сме доста многобройни. Мисля, че в момента се движим с над 750 души. Интензивният интерес и голямото внимание на хората наистина ни зарадваха. Големите събития създават големи лидери. Сигурен съм, че и днес от тук ще излязат много големи лидери. Да, но след днешния ден всеки покаже повече от вълнението тук, отрази го и стане причина за появата на много нови лидери. Feels like we're taking the crown. It feels like we were born to be champions.